Щибри дъб, здравейте, аз съм, както ма знаете, Ивака. Не сме се виждали от, брат, 6 години. И се виждаме там, където всичко започна. В смисъл, в FIFA-та. Дори не знам дали ще го кача това видео. В смисъл. Логнах се в този профил. Намерих старите клипове, които все още може да се видят. И бях някакво... Окей. И... Не знам, фанаха ма тези хубавите спомени, където си викам... Интересна работа. И... Да, просто е така да разгледаме. Може да поиграем малко, да видим кой има, кой няма. И така, смисъл. Много ми е странно отново да го боря на камера, че и смисъл. Както и да е. Как сте? Надявам се някой да го види това въобще. Пък ако не е голяма загуба. Как сте? Какво правите? Как е живота? Има ли хора, които са от преди? В смисъл от предишните клипове? Ако има, как сте? Как е живота? Да видим. Съжалявам за всички хора, които са ми гледали старите клипове. В смисъл, мен ме фана много кринджа, в смисъл, докато си гледам. Но ми беше поне забавно. В смисъл, преди е имало забава. Вай. Какви работи, брат. Какви работи. Нека да разгледаме какво ще ни дадат. Пак нищо няма ни дадат, брат. Пак тъшака. Както и да е. Покаем отбора. Не е кой знае какво. В смисъл, аз не съм активен. Тъй, че FIFA-та вече омръзна, защото всеки сезон се играеше и то просто омръзна. Като са... Ой, 12 000, откъде е? Аз вземем един хубав пакет. Да видим кой има. 9-8 tradable. Мога го взема два пъти. Добре. Те бяха два, нали? Да. Нищо хубаво, в смисъл, това не е tradable, но може да дойде нещо хубаво като цяло. И мога да взема от другия пакет. Па да ви, он салах, че може да ми предложите, няма да кажа. Сега, чакате, докато откъде ляво светне. Оп, видя ли? Ако не си видял, значи не разбираш за кой че говоря, брат. Тъшаци, не е салах. Май заради. Нигерия. Нападател. Бра, what the fuck. Оши мен, бро. Най-големият тъшак ми даде, брат. Бах ти. И на Дембелето ще да се зарадвам. Имаш? Чакай, това Дембеле ли беше? Да. Бах тъпото. Нищо. Не сме очаквали нищо като цяло. От тук бих се зарадвал на Джорджино, бих се зарадвал на... Адаша. Айде да видим. Чакам нищо направо. Ташак 9-8 може да е. Да, 9-8-9-9 максимум. Аз съм студент в тази игра, маняк. Аз съм я измислил, бе. Бах ти тъпото. Нищо хубаво. Карнавалче. Така. Мога да го избера, да го получа безплатно. Що не? Да видим. Има ли нещо интересно, което само да взема? 500 такива. Не, нищо интересно. Добре. Трябва евентуално да правя точки, май. Ясно. Нищо интересно. Имаме пас, който 100% не се заслужава. Защото да даваш пари в FIFA не се заслужава никога. Казвам го от опит. Да видим от лигата има ли нещо. Има някакви работи. Пак тъшат си като цяло. Искам да знам, играете ли още FIFA? Интересува ли още FIFA? Как сте в FIFA-та? Активни ли сте? По-силни ли сте? АО.
Роналдо ли е най-добрият играч? Да, брат. Наистина ми е странно, брат. 6 години са минали, откакто не съм снимал клипове или тем подобни. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Като цяло съм направил добро за света. Като съм спрял да правя клипове, ама как да е. Няма са хейтя сам. Така, да видим. Опа. Много лесно, брат. Направо, много лесно. Аз съм направил извънземната играчик. Тъй, за нещото, който знае, един от най-добрите играчи по принцип. Давай. Вземи топката и отиди на 2 метра от нея. Пахти. Ой. Сигурно, наистина се питам в момента, ако някой гледа, защо гледаш? Ако гледаш, напиши просто в коментара 2, брат, за да знам, че си гледал до тук. И точно сега свършва видеото. Вей. Като цяло няма питам дали ви се гледа FIFA, защото като цяло не ме интересува, в смисъл и на мен не ми се играе FIFA, но викам, трябва да се започне от там, където започна, в смисъл. Аре, бе, не мога вкарам гол, брат. Вей. Ще видим. Ако пак има комюнити, ще играем PUBG навързано, защото вече съм пораснал и само е така да си игра не ми е интересно, смисъл. Да играем за пари, брат. По-интересно е, по-хубаво е, по-хубава тръпка е, като знаеш, че можеш да загубиш 50 ля, примерно, или да спечелиш 50 ля. 50-50. Какво друго? Ако някой има интерес за профила, бих му го продал. За смешните 2 евро и 50 цента. Ако му изкупиш с това, брат, дори един динар не му извиниш. Тук има ли нещо? Не, турнира. Да видим. Тук можеш да взема нещо без да правя нещо много. Да, братаря можеш да взема. Колко дена имам още? Не ми кажа, че 31 часа, брат. 31 часа, много стабилно. 100 гола, 50, как сказаш да го еба се тая? Като цяло, това са лесни работи. Тук колко да? Чака 100. Никакъв шанс да се падне нещо хубаво тук. Ехе, пестим паса ли? Обаче не е зле. Ще ми дойде много добре като цяло. Ако го взема, ама не мисля. Тук с стотина точки, нищо не може да си вземеш като цяло. Тук, това ли е където си мисля? Не е това където си мисля. Нали преди имаше бъса атаки hit of hit за точки да ти дават и след и тем подобно. Добре, какво трябва братка? Нищо като цяло. Това ще е като цяло. Дори не знам дали ще го кача. И кога ще го кача. Благодаря, че бяхте с мен. Сигурно си говоря сам и никой няма го види това, но както и да е. Живи и здрави и запомнете едно. Чай го измисля. Нещо тъпо трябва да е. Да, точно така. Знам как да завършвам всяко ви мое видео от сега. Ако въобще продължа. Запомнете едно. Преслав е дебел и грозен.